Давай. Давай. Вера, опитай пак. Тя Вера, какво да прави? Стан. А Вера, какво да прави там? Къде да стъпва? Така. Хайде. Вече кръчете служи там вдясно. Да, да, да. Можеш да ушваш така. Вера, двата крака вдясно, давай. Двете ръце можеш на хватката вдясно се сочи. Да, и двете ръце вдясно, давай. Въни с две ръчички този урок. Дяхай до урок с две ръчички. Вера, Вера, две ръце на рока. Две ръце, да, две, вдясно. Две ръце на едно и също място, тате. Да, а. Айде, Вера, можеш. Яква ни робчето с две ръце. Ей, това робче... Рога с две ръце. Лявата дай при дясната ръка. Ей, така го пълни. Айде да те видя. Свали долу кръчето първо. Свали долу кръчето. Свали долу кръчето. Вера. Вера, свали долу кръчето. Дясно. Вера, свали долу кръчето, където е лявото кръче. А, така. Айде сега пани робчето с две ръце. Не, не, свали кръка. Свали кръчето, Вера. А, така. Не, не, не. С две ръце първо. А, така. Супер. Айде пани го с две ръчички. А, така. Айде сега вдигай кръка. Пани рога. С лявата ръка пани рога. Не, с другата. Пани рога с две ръчички. Така.
Няма да го сложим. Няма да го сложим. Вера! Така! Вера ти е там, където ти е дясната ръка. Добре! Айде лявата премести сега. При дясната, човече! При дясната. Служи при дясната. Лявата ръка в дясно. Двете ръце в една посока, тате, да. А, и другата ръка към нея. И другата. И другата ръка насам. Вера, двете ръце на едно, на един рок, двете ръце. Пусни я лявата ръка. Бре. В дясната, където ти е дясната ръка, служи и лявата. Служи и лявата там. Ръцете болят. Добре. Ръцете я боляли вече. Интересно ми е, искам, обаче като трябва да помагам да спитам. А, и другата ръка там. Или трябва да спитам аз и да... Дай, дясно. Двете ръце на едно... Вера, двете ръце на едно място. На едно място двете ръце. Стъпи на следващата стъпка. Интересно. Дигни крака нагоре. Пренарежаш пак. Интересно ми е. Давай, ще стане. А така. Изправяй сега. А така, Вера. А, да, та с ръка, още повдя. Правилно с лявата ръка, пусни. Ух. А така, браво. А така, давай сега. Не се връщай вляво, давай надясно. Беше добре, не връщай ръката. Зациклихме, май. Айде, покажи ми, че можеш. Айде, стъпи и се пристегни нагоре. Покажи ми, че можеш. Ръката е стръпва. Планирам, че с двете ръце, една върху друга. Да съм. Айде, Вера. Служи двете ръчички на ровчета. Айде, можеш. А, да, да. Не се отказвай, бе, тате. Ръката правилно я даде там. Айде, Вера. Плани тази в дясно, с ръчичка. Айде. Която е по-дългата. Вече ръцете не държат. Айде, Вера. Да. Да. Айде, стъпи, не се прибежи. Жълтата е готова. Пани е сам. Можеш. Стъпи я, пани. Айде, Вера. А, вдигаш ли я малко? Супер. Дигнах ечето си. Не се връщай. Давай нагоре. Давай. Кръчето високо може да бъде сега. Кръка си, Лелия. А, така. Браво. Стъпвай сега. А, така. Браво. Айде още малко, че останаха. Две хватки и си горе.
виждаш ли я голямата червената си, си стигнала върха? Хайде стъпи на жълтата. Хайде. Казваме. Вдървиха и само с кулчин се струващата. Вера, ако искаш седни в седалката, пусни се, стан ще те хвали. Седни. Слизане, айде. Сега, айде пусни. Ти кръчетата напред към стената. Краката към стената. Да. Браво!